Сутрин като стане и пие по 6 къси кафенца, чисти. След това отивам в парка да правя малко джогинг и от една манерка си пия 3 кафенца с 2 сметани и 3 лъжички захар за протеини. После в Пирогов, като ми бият успокоителните и отивам в кафето, там пия 2 къси чисти и едно дълго ирландско. Сега се намира някой да ми направи изкуствено дишане, като се така. Ставам известен. Обаждат ми се от БАН, искат да ми следят. Казаха, че такъв идиот не са виждани. Сега тук съм седнал с едни приятели в едно кафенце. Ета. Пиеме по едно кафенце. Жорка, минерална вода? Каква минерална вода, бе, Васка? Ти искаш да умреш ли? Няма точка.